първата сутрин на Шумбар. Буквално се едно сме в нищото. Утро. След борбата, която видяхте, изкарах втората риба за излета. Този прекрасен шаран около 11 кг. Много красива риба. Хубавото, че излезе от храненото място, защото това е втора риба, преди ще излезе тук в страни малко, в причините бяхме пуснали една върица до острова. Не бих казал остров, но тръстика има. Островче от тръстика. Която беше по-голяма от тази, колко 16 кг и половина, тази 11 кг. Не е най-голямата риба, но смето това е доста красива. Много красиви цветове. И така, сега ще продължим с масирането хранене, защото тук на рибите стават толкова големи. Вече видяхме защо, защото всеки храни много и ако не храниш конкуренцията, няма да ти остави риби при тебе. Повечето хранят само с царевица. Ние решихме малко да сменим тактиката и ще храним почти само с топчета. И какво друго? Рибата удари на монстър краб с три топчета в пиве и до него, но около 100-110 метра. Брега. И така, надявам се следващата риба, която снимаме, да е поне два пъти колкото тази. Малко след като аз изкарах риба, правих някакви маймунджалъци, да можем да си запалим газовия бутон за кафе, защото откакто на пошедна и съответно няма защо да имам и запалки. Брат ми е с друга риба.
кафе. Няма, кафе не е добро. След малко ще имаш кафе. Така, успяхме да изкараме и третата риба. Втора за сутринта. Много красив люспес шаран. 16 кг и половина. Тръгна зад тръстиките, което беше доста така притеснително в началото. Успяхме да го изкараме от там. Определено къса и дебела риба. За жалост тук не са ни разрешени да ползваме нашите люлки. Просто поради факта, че собствениците се притесняват от това, че са стояли други риби на тях и заради това е малко по-друго. Зарази. Зарази, да. Крайна сметка успяхме да ловим този красив. Този красив шава. Прекрасна риба. Ударена топче от нашия приятел Мирко от Хърватия. Squid and Plum. И сега е време да й направим малко снимки. Но виж ги колко спокойно стоят. Явно се свикнали. Ми, нека да не ги ловят. Добро утро, то е всъщност след обед. След доста тегави 24 часа, след като имахме една изтървана риба с нощите. Решихме да полегнем с очакването, че вечерта ще е по-тежката. Хайде да си починем, защото храненето е доста изморително. Виждате къде ни е маркера, представете си по 15 кг на ден с помба там. Мене лично ме боли вече всичко, но както да е, дано се заслужава, като ако успеем да извадим тази риба. В същото време аз си правя малко кафенце. Брат ми, събуди ли се вече? Как ти се струва рибата? Бях направил експеримент с чотрик, очевидно. А не на чотрик. Няма нужда, защото да, от рибарици удари не на чотрига. Горе-долу рибата ме разкара и целия язовир. Официално. Виждате, е като на война тук. Сръбска реч навсякъде, хърватка. Но той е хубав, тук отблизко. И тия дългите е, ще е мал. Има 20 кило. Да, има 20. Аре, чупай.
Огромен. Ейте, брат, това се пана. Новия личен рекорд. Видеото от лавенето му ще го видите. Трябва да сте го видяли всъщност вече. Не знам как ще го монтирам филма. Чудесен лус през шаран 25 кг. И половина. И 600 грама. Да. Ударе на монстър краб. Точно на захранването място. Около 110 метра. 110-120 метра. Ако скаш, дигни рибата. Да видим. Недълбочко. Прекрасна риба. Една от многото в този година. Ако скаш, кажи все пак къде се намираме. Да, езерото е Шумбар, Хърватска. Да, като се имах преди вчера колегите. Изкараха 31 кг. И сега това не е нашата най-голяма риба от езерото. Съответно най-голямата за брат ми. Общо взето осмисли 800 км. Шофиране. Окей, okay. И е време да се пътува. Яко добре. Здраво. Ето ги и нашите домашни любимци. Нещо сме са толкова дружелюбни. Ти искаш? Не е слошо, бе. Нали та храня? Семейството. Защо с лошо, бе? Не са с лошо. Нещо не са много дръжолюбни. Еми, като ще ма съскаш толкова. Здравейте. Моя ред ли да кажа някои думи? Айде, кажи. Намираме се в ден 3:30, да кажа. Вторник, вечерта, над вечер. След, бих казал, трудни първи два дни, риболовът започна да става все по-добър и с, както брат ми казва, храната прави борбата. След близо 20 кг хвърляни във водата днес, всякакви топчета и царевица и пелети, успяхме да имаме вече трети удар. Втора риба над 20 кг. Предишния ден изкарахме 25-600 и ето втората 20-200. Ударена балансирано топче Dynamite Crave с в него малко жълта пяна, която излиза леко, така че да дразни рибите. Ето това е резултата. Една страхотна риба, която определено ни зарадва. И това е. Надяваме се, имаме още 3 вечери. Да видим какво. Евентуално 4. Евентуално 4. Всъщност 4 вечери имаме. Вторник, сряда, четвъртък, петък и събота. Не, вторник, сряда, четвъртък. Да, още 3 вечери. Петък. Вторник, сряда, четвъртък, петък, 4 вечери. Значително тази 4 вечери, да. Имахме още един удар на една много хубава риба, но за жалост влезе в тръстиката и за жалост аз не отреагирах по най-добрия начин.
но това е риска. Все пак успяхме да хванем този красив люспец вчера, но е време да го пуснем. Браво! Айде да го пуснем вече. Чао, чао. Здравейте. След доста тихи 24 часа, почти 20 часа, с нощи никакво движение на риби, след 20-ката. И сега имахме едно отпускане. Доста странно кълбане. В, бих казал, най-горещата част на деня. Най-горещото време според мен е от както сме тука. Вече 10 минути се опитваме да изкараме рибата, след като влезе в тръстиките, в които брат ми изтървали във вчера. Бяхме доста притеснени. Но за сега имаме късмет, надявам се до края да е така. Ето ни пак нас, да ви покажем рибата, с която преди малко се борехме. Както се оказа, аз мислех, че около 13 кг, оказа се 15 кг. Много красив шаран, не от най-големите, но много красив, много здрав, с много красиви цветове. Опашката е просто... Страхотна опашка. Много здрава риба. С много здрава уста. За разлика от повечето явно. Не е толкова лавен. Рибата излезе на монстър краб, балансиран с малко червена пяна вътре, фолм. 14 мм на около 110-120 метра от нас. Долу горе, ако не се лъжа, мисля, че беше точно на маркера, който не знам дали се вижда на камерата. Прекрасна риба. И така, надявам се следващата е по-голяма, като се видим. We'll be right back.
слушате. Това ще си в много приятен момент. Днес е сряда. Тук сме от събота. И сме изкарали в момента най-голямата риба за сега на излета. Надявам се да не до края да се промени това. 26 кг и 100 грама. Прекрасен гол шаран с много красиви, много красива шарка на люспите. Рибата ударена попа пескор розов, вързан на хинг стифрик с кука номер 9 микробарбт, което беше малко притеснително в даден момент. Но когато всичко свършва добре. По усмивката се личи. Дигни малко само да се види цялата. И време е за малко подводни кадри. Без подводни кадри. Без ли? Добре. Браво.
Ето е и втората риба за днес. Може би от най-малките за излета. 7-8 кг риба, но много красива. Хубавото е, че е втора риба до обяд. Се надяваме така да продължи за деня. Като цяло не сме алчни за много повече риби. Искаме още, надявам се на още една хубава поне. Над 20 кг, но както казах при това и да не стане, няма значение. Ще ви оставяме сега, защото ще бързаме да прехвърлим и да захранваме, да не изтървим рибите, които очевидно явно са в петното ни. До скоро. Добро утро. Вече ми каза на хората добро утро. За втори път добро утро. Часът е около 9:30. Преди около 2 часа успяхме да изкарам поредната риба. Много красив люспес шаран. Кантара за кова 19 кг. И нека да ви я покажа. Бяхме почти сигурен, че има 20, но очевидно той е от тези, които пазят талия. Много голяма риба, но... Не е толкова тежка. През последните 5 дни добре. Това е 15-та риба. През вечерта успяхме да изкараме още една риба, която видяхте по-рано. И да се надяваме днес, последния ден, да успеем да хванем още няколко хубави риби. Хайде, да караме малко по-голямо, няма да се разсърди. Satisfied. Здравейте. Ние вече сме на пределя на силите си. Ако някой би ми казал, че е толкова натоварващо физически да ловиш риба, изобщо ако кажем на някой, би им било смешно, но фактите са такива. Един прекрасен шаран. Четвъртата риба над 20 кг. Закова на 20-300 точно. Страшно дълга борба. Мисля, че и от нея ще има някакви кадри. Вижте само каква голяма опашка, перки. Много здрава и масивна риба. Удари пак на захраненото петно. Днеска вече имаме 5 риби, мисля, че. Като цяло това е 18-та риба. Имаме време за още някоя друга риба. Надявам се, имаме късмет с по-голяма риба. Ако не, здраве да е. Изкара над водата все пак да... и да я пускаме.
да оправим прическата пред камерата. Дубъл 4. Първият път нямаше звук. Вторият път брат ти искаш да казва дубъл. И третия път на брат му звъни телефона. И реши, че нали, записваме новините по канал 1. И не може да се чува звънение на телефон. По същество. И затова видеото го увеличаваме с тези подробности. И днес сме събота сутринта. Не знам кой път го казвам вече. Вие не знаете, вие казах ви вече. Около 9 сутринта съм в момента. Последен ден. На езерото Шумбар в Хърватска. Последна сутрин бих казал, защото тръгвам след 2 часа. За жалост, да. Как протече риболова? 22 риби имаме за сега изкарани, няколко изпуснати, 6 риби над 20 кг, две от които са над 25, един амур 20 кг 600, който излезе с нощи, имаме един гол шаран, който стои в ретейнер слинга, който заклава точно на 22 кг. Какво да кажем за самия излет? Много интересен риболов, много интензивен, от гледна точка на захранване. Брат ми мога да сподели може би малко повече от гледна точка на захранване, защото в крайна сметка той пое тази тежка част, поради факта, че гоним дистанция от 120 метра и е доста по-добър в достигането на такава дистанция. И какво да споделя за храненето? От началото имахме спорове колко трябва да храним малко или много. Мислехме, че 12-13 кг храна е достатъчно. Разбира се, убедихме се, че не е достатъчно. Почнахме да имаме по-чести риби, след като почнахме да храним по 20 кг на ден. Може би малко и малко повече. За следващия път ще знаем. Горе-долу за около седмица успяхме да вкараме, в случая брат ми, близо 140 кг храна. От което... 120, не 140. Да не преувеличаваме малко, няма как да сме хранили първите дни по 10 кг, после по 20 да са станали 7 дни на 140 кг, да кажем аз съм добрия по математика. Окей, аз съм друг. Може би един от най-успешните ни излети, аз подобрих рекорда за гол шаран, брат ми си подобри рекорда за люспест, гол и амур, нали, браво на него, много е бързо върците. По-скоро късмет, че с нощи. Имахме надежда да миним бариерата от 30 кг. Тук наистина шансовете са доста сериозни. Но нямахме късмета. Видяхме на езерото, беше изкарано шаран 31 кг. После сигурно беше трудно да го преглътна, поне лично аз. На хората, които вяха на 20 метра от нашите върици, им перпендикулярно на нас, но долу-горе сигурно до 30 метра бяха от тяхния маркер, от нашия маркер. Изкараха новия рекорд на езерото, 40 кг на 400 грама, което е, нали, смисъл, невероятна риба. Гол шаран много красив, изглеждаше далече пък. Красив, не знам, но много масивна риба, 40 кг, може да си представите какво става на въпрос. Как ли, този смисъл, тук вече наистина бих казал, че риболова беше спорт, защото, нали, както ви казах, 120 кг да се изхвърлят с помп, може би за състезателите са свикнали, но... Любителски риболов си е предизвикателство. Да, за нас беше предизвикателство. Доволни сме. Малко ще ви покажем и другия шаран, който изкарахме с нощ. Последния всъщност 22 кг. Имаме още 1-2 часа. Багажът не е прибран, върлите се седят само във водата. Може би ще останем до обяд. Евентуално, ако мога да се завъртя някоя риба. Ако не, здраве да е, до година пак. Най-вероятно ще се опитаме есента да дойдем. Хубавото е, че разбрахме за още няколко езера тук. Запознахме се с много приятни хора от, да. От Хърватска, от Словения. Тук е пълно с хора от Русия, от Австрия, от Германия. Като цяло много международно езеро. И в крайна сметка точно заради това обикаляме и търсим нови дестинации. Нови места, на които да успеем да научим нови тактики, нови интересни методи на риболов и също време се запознаем с много, много приятни хора. Често, може би да кажем някои думи за тактиката на риболов. Захранвахме главно с по-големи топчета, около 20 мм, макар ще не се водят точно толкова големи, но
по-големи частици в захранката и много малки балансирани на куката. Главно рибите излизаха на три вида топчета. На Starbites на Monster Crab с Indian Spice Pop-up, което беше може би единствената малко по тип снежен човек стръв. Монтаж. Много голяма част от рибите излязаха на балансирано топче Crave на Dynamite, което просто в него изрязахме малко част от сърцевината и слагахме жълт фолм, така че съвсем леко да се вижда жълтия цвят и да дразни рибите. И останалата част се хвана на едно топче нашия приятел от Хърватия, Мирко, което е Squid and Plum или калмар с слива. И разбира се рекорда на брат ми, който успя да го хване на поп-ъп розов на Ричвард Ескор, което беше лично за мен най-големия успех, за да можеш да предизвикаш интереса на риба в... Защото това се хвана в третия ден, в най-голямата жега, когато почти никъде не се хващаха риби, успяхме да предизвикаме интереса на тази голяма риба с много така дразнеща стръв сярък цвят с много малко кука, 10-ти номер кука. Рибите са страшно борбени, много красиви. И така, ще може да прочетете темата от излета на нашия блог carpdays.com. И така, ако имате въпроси, винаги може да ни пишете за езерото и да ви помогнем с повече информация. И разбира се, ако някой има намерение да идва тук, наистина психически трябва да се подготви за много храна. Много задължително с спом само, защото са всички храната с спом. Ако на някои места, примерно, може спомба да изплаши рибите, тук звука привлича рибите, защото те го асимилират с храна. И може да ви се струва, нали, доста риби има, доста изкарани, да ви се струва, нали, лесно. Ако не дойдете подготвени, нали, ние бяхме доста добре разузнали и пак в началото, като се ориентирахме, не беше както трябва, просто на много малко места съм виждал риболов с толкова много храна, просто явно... Конкуренцията е огромна, просто кога... Тук това е начинът, по който всички колеги ловят и просто дори да не възприемате, нали, този начин на риболов, че е правилен с такива количества храна, след като всички около вас го правят, нямате шанс и вие да не го правите, защото просто ви правят тапи, като и сипят такива количества храна и ще убите общо взето случайни риби, които са ви попаднали. Евентуално без такава храна може да очакват нещо в плитчените, около тръстиките, но които ще са пак случайни риби. Като цяло, за сравнение, в първите дни имахме около 2 риби на ден, 3 максимум. Последните 3 дни имаме средно по между 5 и 7 риби на ден, което определено разви много качеството на риболов. Разбира се, физическото състояние си. Бяхме към края на силите си, дори и аз, въпреки че не се занимава толкова се захранвам. Попълниш спомбовете, то е толкова силен. Но се разви качеството на риболов. Разви се качеството на риболов, да, определено. И така, пак, ако имате интерес към езерото или искате да видите нашата тема, може винаги да я посетите на carpdays.com. Минутка за реклама. И така, мерси и до нови срещи. Всъщност и след малко се надяваме да ви покажем нещо. Всъщност и ние да ги видим, защото не сме го обиколили още цялото езеро. Да. Да разгледаме и другите места, евентуално за до година, ако успеем да дойдем пак. Надяваме се, поне вече го запланувам за септември месец, до година пак да сме тук. Да гоним 30 кг бариера, ако не сме минали вече, разбира се, тогава ще гоним 40 кг бариера. Или няма значение, някаква бариера. Така. След малко ще ви покажем шарана, който скарах снощи последната риба на 20 кг и още последната риба, най-вероятно както спряхме да храним, просто свърши храна и храната, която бяхме да се свърши.
така и го бяхме пресметнали да свърши с нощи. И както не храним от сутринта, 6 сутринта нямаме удар, най-вероятно няма да имаме удар, просто както ви казах, храната си е, си е търси рибата тук и без храна е просто случи се случайни риби. Тук мотото е храната прави борбата. Смехи се. Какъв? Рибата. Червена. Остата му е сравнително здрава. Не е време да го пускаме. Нали знаеш, че това ще трябва да го измиеш? Ето, там изкараха 40 кг и 400 грама. Ето, пак сме в играта. Аз се опитвам да се скъпя от 15 минути, но първо забравих хавлията, после забравих душ гела и сега взе, че и риба удари. Рибата е пред нас вече. 30-ката. Почти 30-ката, брат му лови някакви измислени риби. Е, вкарай го в кепа. Не се излагаме пред драгите зрители. Това е червей. Не се включи, вече е само хана. Завършвам 6-10 с 30-ка. Не с червей. Ама имаше късметлия, че колегите до нас си бяха тръгнали, до сега една 6 да е панирано. Гледайте сега, брат ми, как отваря кеп. Браво! Между другото са свидетели на най-бързото отваряне на кеп в историята на риболова на Шран на брат ми. Само да не го настъпи, че му е последното на кепа. И сега какво, нямаме стръв за тази. И ми ще се прибира какво прави. Сега какво да ловя червей? Не, не ще нещо да кажеш за камера.
Какво му викаш? Не ти чу ти да сливи. Ти сливи ядеш? Не виждате сега как ще ухати брат. Имаш ли да казваш? Мисля, че си ми изял сумата и топчета, като ти гледам шкембето. Не си говори с рибата ми, я пръска. И така, това е четвъртия път, в който брат ме се връща, за да си вземе първо хавлията, после душгела. Честно казано, явно мисля много за тая трийска. За какво се връщаш, бе? Ето, това е походката на човек, който явно има достатъчно свободно време. Какво забрави, бе? Долго си оригинален. Не знам как се е взел предаването си до сега. Нещо не разбира. Говори си сам. И така, последни моменти от езерото. Взъмам сега. Се надяваме след някой друга година, още до година, ако можем, да се върнем.